господа, не си играем играта. Каква е играта? Amazing Run. Това ще бъде геймплей. И малко така смех на моите фейлове. Какви глупави фейлове ще правя. Колко лесно ще се провалям. Ето, упс. Упса. Упс. Ай. Това не беше готино. Тук ще поиграем малко на Люпса. Люпса. Ай-яй-я. Ай-яй-я. Ой. Ой. Това не беше красиво. И го минах. Аз, 2 и 3. Ох. Раз, 2 и 3. Ух. Опсала. Люпс. Люпс. Въп. Ужас. Скачам. И давам газ напред. И скачам. Yes, минахме го. Опс. Започваме. Йъпс. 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 Упсала. Оп. Не ме се получи. Чакайте, тук трябва да е спокойствието на ваша страна и да бързате колкото можете. Я не съм ги играл. Силно събахте трудните. Чакайте. Ух. Бейсболни топки ли бе? По бейсбол ли ще играем, бе? Това нещо много рано се включи па. Тия пък какви са, бе? Ей! Чакай. Ме накосам отново да се провалим. Окей. Клипа ще го спра като станат 5 минути поне. Само отколкото да видите как се казва, каква е играта и дали да си я теглите. Аз не знам какво да правя. Опа! Тук същото подкадно по гаден начин. Опса. Чакайте. Фък. Голям трол, голям трол. Фък. Шет. Айде. Чакайте да видим как става тази работа. Фък. Не! Защо е?